Това ден продължава, уважаеми зрители, на политическия терен. Стъпваме заедно с Яница Петкова от ГАЛАП и Георги Проданов. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. Какво се случва според вас в момента? Има едно затише тази сутрин. Рамадан Аталай само направи изявление с и Искра Михайлова на влизане в сградата на парламента, но председателят господин Певски все още не е говорил, доколкото имаме ние информация и следим случващото се в сградата на парламента по повод вчерашните процеси, които се завихриха. Затише. На какво се дължи и какво да очакваме след него? Яница? Няма как, може би, да не преминем през такова затишие, тъй като така поне от позицията на външен наблюдател, така както аз разчитам ситуацията, случващото се не беше очакване от самите тях. И от ДПС, пък и от останалите хора в парламентарната зала вчера. Като че ли бъдещето на кабинета се реши от вътрешни проблеми на една конкретна партия. И като че ли това бъдеще, което реши проблемите в тази конкретна партия, устройва ГЕРБ, които демонстрираха, че не искат да има кабинет. Да, от тази гледна точка сега тишина, просто защото всички са изненадани и чакат да реагират. Още повече, каквито и процеси да имало до този момент в ДПС и каквито и проблеми да имало в повечето случаи, те се решавали без много шум. Сега всичко това става публично през медиите, нещо, което не сме свикнали да виждаме в ДПС и за ДПС. Очевидно има спор между Пеевски и Доган. Очевидно самата парламентарна група и самата партия е разделена между тях и може би това е процес, през който трябва да се премине. Господин Проданов? Ще върна нещата до неделя, когато, или събота, мисля, че неделя, когато Делян Пеевски излезе с една така знаменателна снимка с общински съветници, кметове, депутати от ДПС и каза, че пред ДПС започва ново начало. Аз си мисля, че вчерашните процеси са резултат именно този напън на Пеевски да използва ДПС като инструмент за контрол над властта. Винаги била ДПС инструмент за контрол над властта, но не толкова демонстративно, колкото се опита да го направи Пеевски. И това със сигурност е така случилото се, т.е. установяването на проблемите в ДПС през гласуване, което имаме, е резултат от тези непремерени действия на Пеевски. Не мисля, че Пеевски беше самия той подготвен. Поведението му в пленарна зала вчера също беше нетипично за самия него. ДПС всъщност можеше да бъде част от властта по начина, по който винаги била преди, т.е. непряко. И мисля, че търсения ефект обаче беше друг. Има ли обаче изненадани от да влезе, този развой? Пеевски искаше да влезе демонстративно и да има контрол над Борисов. И със сигурност, съдя и по публичните говорители, свързани с така историческото развитие и еволюция на ДПС и кръговете около тях, които бяха наводнили медиите в последните дни, задействаха се много, може би, интереси, лобита, които не бяха сигурни, че трябва да излязат на повърхността в сценария на Пеевски, което за мен беше следващия етап от развитието, т.е. ДПС, партия, която демонстрира, че доминира в политическия дневен ред. Много хора, които бяха свикнали да са в дълбоките води, това нямаше да ги устройва и резултата беше този от вчера. Допускате ли, че това развоя, самия развой е бил изненаден за самия господин Пеевски? Предупреждение. И съде по това, за което Джевдет Чакъров каза сутринта, че не е добре да се допуска разделение в партията, че трябва да се вземе предвид работата на пленарните и органи. Това за мен не е разцепление все още. Това е предупреждение към Пеевски. От кого? Ахмед Доган, разбира се. Ахмед Доган имаше едно писмо преди няколко месеца. Предупреждение от Ахмед Доган към Пеевски. Имаше едно писмо, в което много ясно беше разделил ролите между двамата зампредседатели. И в което много ясно беше квалифицирал Пеевски като невъздържания млад човек, който има особени амбиции. Като феномен. Като феномен, да.
И в този смисъл го беше изпратил, както те имат една така дума да се доказва. И мисля, че Пеевски прекали с доказването в сегашната ситуация и се наложи да бъде леко охладена тази феноменална му... Тоест, според вас, ще се продължи ли в тази посока? Ще се стигне ли по-далеч? Ще се стигне ли до изключване на тези 14 депутати? Пак казвам, тази сутрин дори политици, депутати са очаквали в началото на пленарното заседание да се направи едно такова волеизявление от групата и да се изключат още депутати, да има още оставки. Вижте, а няма? Нямаме наистина информация. Между другото, това, което съм забелязала с Пеевски, нали, това, че нямаме все още никаква реакция, че той изчаква обикновено и след това нещо писмено обикновено публикува. Но ако се раздели, за мен това създава до известна степен проблем. Именно поради вече споменатото януарско, мисля, че януарско беше писмо на Доган във връзка с председателството на ДПС, което беше с много ясно разделени роли. Тези хора, които сега се изключват, ако ще се изключат на двете роли, ли ще бъдат разпределени? Тоест, едни ясно обособени етнически и едни ясно обособени от други етност. По този принцип ли ще се разделят? По какъв начин ще се разделят и тази партия ще се разделя ли? Това не би било добре, според мен. От друга гледна точка, защо се случи това в момента, наистина? Смисъл, аз също съм съгласна, че ДПС щеше да си участва в властта. Т.е. този довод, няма министри, няма коалиционно споразумение, затова няма да подкрепим, защото не са ясни какви са ролите. Това винаги е било, или айде не винаги, но почти винаги е било точно механизмът, по който ДПС влиза във властта. Няма пряко лице, да речем, зад министерски пост, но има много други механизми, по които те участват в взимането на основните решения и сега щеше да бъде така. Защо Доган би казал не подкрепяте това правителство? Това е единственото обяснение за мен и това е единственото обяснение, просто може би защото нямам достатъчно информация, че това решение е насочено директно към Пеевски, точно с тезата, която тук що беше обяснена. Той прекали. Продължение очаквате ли? Продължението е пряко ориентирано към втория мандат. Ако се окаже, както с заявленията на ГЕРБ, че втория мандат е провален, т.е. отиваме на избори, ДПС няма никаква полза да се разцепи. Пеевски няма полза да се разцепи, включително и да махне тези 15 човека. Това ще бъде лош сигнал, много време има до избори и нищо не знаем какво може да се случи. Така че по-скоро си мисля, че поне до изясняване на ситуацията с мандатите, дори може би и до третия мандат, видимо задълбочаване на проблемите в ДПС няма да има. След това през местните организации, през подреждане на депутатски листи много по-лесно биха се разчицали нещата. Това е едно. Второто, Пеевски не е от вчера в ДПС не е случайен играч. Той е човек с биография и с присъствие там. И със сигурност това, което прави, беше въпрос на някакъв по-дълъг сценарий. Самият той реши, че е овладял достатъчно от тази партия. Видя се, че е овладял много хора. Но явно все още не е дошъл момента, поне според почетния председател, тази партия да влезе във властта по начина, по който иска Пеевски. Той на практика иска да бъде съпредседател на Бойко Борисов в едно управление. Добре, да затворим към момента, разбира се, в разговора темата с ДПС и да погледнем към всичко това, което предстои на политическия терен, гледна точка на оставащите мандати. Втори мандат трябва да връчи президента Румен Радев. Към момента все още ДПС са втора по численост група в Народното събрание, така че очакваме ДПС да получи мандата. Математиката, абсолютно проста, чиста математика и нагласи, показва, че ще стигнем до трети мандат, ако втория отиде в ДПС. Оттам насетне с третия мандат, шансовете какви са? Малко да си поиграем с стъклената топка, както обичам да казвам, за съжаление. Но има ли шансове? Между другото, Петър Петров от Възраждане днес в нашия ефир каза, с всички можем да преговаряме, с всички можем да управляваме, без ГЕРБ и ДПС, като условието е мандата да е на Възраждане връчен.
Да, аз съм убедена, че всички могат да управляват и да преговарят, но в същия момент съм убедена, че няма да го направят най-вероятно. Със сигурност няма да се заложи на възражение от гледна точка на връчване на мандат. Между другото, те го казват точно, защото не очакват да им бъде връчен мандат. Естествено, че ще кажат това. Нали? А кой е потенциалният мандатоносител трети? Първо, всички анализи и общо взето са насочени към факта, че трудно ще бъде съставен въобще кабинет, ще бъде предложен кабинет с третия мандат. Имат съответните възможности. Има такъв народ, че самозаявиха още от началото. Тяхната склонност и способност да преговарят също не е от основните им отличителни черти, с които ние ги познаваме като политическа партия. Макар че има някаква еволюция в тяхното поведение. Във всичките партии, през последните, може би, два, колкото и да говорим, че постоянно се конфронтират, има лични нападки и обиди, последните две народни събрания доказаха, нали, че има някакво лека-полека озряване, или може би аз така позитивно гледам на нещата. От една страна има такъв народ, БСП, Възраждане, за мен е малко вероятният получател на третия мандат. Величие също. Всеки един от вариантите вече е тълкуван. Трудно би се сформирало мнозинство. Тоест процента по-големия е към изборите, отколкото... Не мога да кажа да, дали ще има и дали ще няма. Ние постоянно сме изненадани от нещо, но при всички положения нисък е. Още повече говори се усилено вече за избори. Първият и вторият категорично... Борисов и тази сутрин каза. И тази сутрин го каза, що се отнася до ДПС. Те вече навлизат в една друга ситуация, в която много по-различно, отколкото беше преди два или преди три дни. Макар че те самите казаха, ще направим всичко възможно и с нашия мандат да бъде осъществен. Да, оттам нататък, ако първата, втората и третата сила по никакъв начин не биха искали, защото говорят за избори, останалите как ще сформират мнозинство? Аз не виждам, за това шансът е малък, освен ако не се претърпи поредната метаморфоза в нечи отношения към текущото народно събрание. Господин Проданов? Аз ще тръгна пак от Пеевски. Да. Ако Пеевски не се опита да направи правителство с втория мандат, ДПС няма да успее да повтори този резултат от есента, през есента. Но какво означава да се опита? Според вашия анализ. Ако да всички представи версии, кабинет, което е лесно. Да, ако всички версии за зависимости, за специално създадени или случайно създадени партии под контрол, хора под контрол в Има такъв народ, в Възраждане, Величие, ако щете, са верни или поне имат някаква зрънца истина, мисля, че сега е момента Пеевски да използва всичко, което разполага като арсенал, и да спретне правителство на националното спасение, на евроатлантическото удовлетворение, както искате го наречете, и да се опита да закрепи, т.е. да излезе в съвсем проактивна роля, каквато той действително даде заявка, че ще играе в този парламент. За трети мандат мисля, че президента ще изиграе единствената възможна ръка да даде мандата на БСП с идеята, че все пак в ляво нещо трябва да се случи, а вече Корнелия не е тази, която ще получи Корнелия Нинова, която ще получи мандат. Сега тук се хванах за нюанса. Всъщност Нинова я няма. Нинова БСП няма. Става възможен мандатоносител за Румен Радев. И знаков. Връщане към корените. Добре, ще бъде интересно. Между другото, това ще го запомня, за да видим дали ще се оправдая тази прогноза, защото е любопитна и не сме обсъждали до момента в студиото ни. Сега връщам на втория мандат обаче, тъй като малко гръмко прибързах да се изкажа, че е лесно да създадеш правителство или иначе казвам на един лист хартия да напишеш министри. Толкова ли е лесно обаче и това ли са усилията в търсенето на хората и експертите, или усилията да намериш подкрепа? На мен ми се струва, че второто е по-трудно, затова се изразих така бързо и гръмко, но може и да не съм права, защото и министри вече трудно се намират. Господин Продан, гледам към вас, защото това беше вашата теза, след малко ще дам на Яница думата. Ами ние сме виждали чудеса с златния пръст на Волен преди 10-на години. Нали, неочаквани ситуации да се случват. Но пак говорихме за задкулисни влияния. Това, че
много интелигентни, почтени хора не искат да са министри или депутати или в листите, функция на цялостното състояние на политическата ни система. Не ни трябват ангели небесни за министри, трябва просто да се намери подкрепа и пак казвам, ако има начин тази подкрепа да бъде оформена по някакъв начин през непублични договорки, мисля, че сега е момента Пеевски да се опита да ги направи, защото това е действително последния му шанс. Яница? Аз си мисля, хубаво, аз също съм съгласна, че ще се направи всичко възможно, макар че малка вероятност и с втория, и с третия. Няма да се директно връщат празни... Предполагам, няма да се директно връщат празни папки. Наистина трудно ще бъде от гледна точка на ДПС да си повторят този резултат. Макар че те не бяха увеличили чак толкова много, съвсем не бяха увеличили даже своите господаватели, но пак ще е трудно да запазите това, което имах. Поправи ме, ако греша, 19 000 гласа повече ли бяха? И не мога да кажа точно в момента колко повече, но не беше някаква сериозна цифра или сериозна промяна. Въпросът е да ги запазите, да не ги загубят. Това второ място беше поради ниска избирателна активност и поради ерозия в подкрепата за други партии. Не защото толкова много се изкачи самото ДПС. Ако други партии успеят сега да си мобилизират избирателите на едни потенциални септемврийски, октомврийски избори, това второ място още не е гарантирано. Така че ще се правят опити, но на какво ще е това спасение? Правителство на спасението, евроатлантическо. Ние много пъти сме си говорили тук, че евроатлантическата позиция е основната събирателна за всякакъв вид компромиси. Да, обаче, забелязате ли, че за пръв път не сработи? Не сработи в това правителство. Нито в взаимодействието между ГЕРБ и ДПС. Между другото, за голяма част от нас подкрепата на ДПС към потенциален кабинет на ГЕРБ беше сигурна. ГЕРБ през цялото време повтаряха, че не искат да управляват с ДПС. Също, и Бойко Борисов се обръща към Делян Пеевски, все едно е някакъв демон, нали? Не ми свързвайте името с него. Тази тъга, която споделя сега Борисов, е какво? Параван някакъв. Не мога да кажа дали е параван или не, но със сигурност има рязка промяна. Мисля, по-скоро щастлив, че кабинета беше гласуван. Така изглежда. Този, който съставяше кабинет, като че ли не искаше кабинет му да бъде гласуван, тези, които се обявяваха като опозиция и противници на такъв кабинет, като че ли искаха той да бъде избран. Много, много интересна ситуация, в която изпаднахме, но не сработи евроатлантическото. 19 000 повече гласа, че проверявам сега. Нито с ДПС сработи, нито с ППДБ сработи. Тоест, като че ли този величествен компромис, който вече колко 2 години и половина ние постоянно говорим, използваме за първ път спря. И не знам от тук нататък какво наистина не знам, но това, което и последно завършвам, без да дам никакво обяснение, по-скоро повече въпроси, във всяка една от партиите, в момента протичат процеси. Нали, ние коментирахме БСП, ДПС, коалицията ППДБ в ГЕРБ, тя също си преживя там своите кризи. Тоест, това, което дълги години изглеждаше на повърхността като спокойно, сякаш се е случвало нещо, което в момента като някаква рана, която може би за да заздравее, първо трябва силно да се възпали, наблюдаваме. Сред всяка една от партиите, които са в Народното събрание. Не знам дали това е оздравителен процес или пък сме свидетели на някаква смърт, защото или възпалението се лекува, или умира. Но при всички положения в средата на възпалението се може това наистина да са оздравителни процеси, които водят до някакво избистрене. Отново не давам отговор на въпрос, но все пак това може е, което наблюдавам. Да. Господин Парадон, финални думи. Аз все още се усмихвам, искам да ви кажа. Интересно е, обаче не знам, ако се зададат избори на есен в действителност, какво ще мислят хората и колко човека ще отидат да гласуват, пък може да има така порив в обществото да отидат до урните. Преди 2 дни, ако не сте лъжи, ни обявиха, че сме влезнали в клуба на богатите. Нали, явно така в България нямаме толкова дълбоки социални проблеми, които да рефлектират в политически резултати. От тази гледна точка се мисля, че така възпалението още дълго време ще ни влачи. В българската партийна история
почти няма партия, която да е била така тръгнала по надолнището или да е спаднала от парламент и след това да успяла да се върне и да разцъфне отново. Така че тези тенденции в партийното изчезване и прогниване се мисля, че необратими. Интересно е какво ще се появи ново. Аз наскоро писах една статия, че малките партии, които не успяха да влязат в това Народно събрание, са изключително интересни, защото те правят опит за идеологическо реконструиране на политическо говорене. Говорят за левица, говорят за десница, за ценности, за работещи бедни, за антикомунизъм. Тоест там имаме нещо, което звучи политически, за разлика от чисто махленските спорове, които гледахме вчера в парламента, ама ние, ама вие, ама ние, ама вие. Между другото, и препратка с това, което почнах, вчера не чухме говорене към избирателите в парламента. Чухме говорене помежду им, да, в депутатите. И в този смисъл... И това беше през цялото време в разискванията на кабинета като предложение на ГЕРБ. Да. И в този смисъл, може би единствено социолозите могат да кажат по какъв начин може да бъде възбуден българския избирател, не задължително да бъде с тези негативни послания или чудодейни обещания, които се случваха до момента. Така че той да разреши гордевия възел на изборите, които явно предстоят. Да видим, да видим. Благодаря ви за този анализ. Ще ви очакваме отново, разбира се, в нашото студио. Сега една реклама, уважаеми зрители, и продължаваме напред. Ще оставим политиката на финала и ще погледнем към потребителските теми. Така че бъдете с нас. Няма да казвам кой ще ми гостува.